Маля е инстаграм моделка да яде пържени филии за първи път. Здрасти, Дени! Здравейте, хора! Какво става? Добре дошли в Накотлон с мен. Сигурно си мислехте, че ще гала от на кафе, но не, закуската ще от мен. Ще правим пържени филии, като за тази рецепта не ни трябват много продукти, защото не мога и да готвя. Как ще ги кръстиш тия филии? Филиите на баба. Ти. На кой? На баба ти. Сетая, трябва ни хляб, много важна съставка в филиите, яйца. Млякото не е задължително, но ако искате да стане нещо, е хубаво да го има. Ако сте по-веган, еко-френдли, може и да е от кокос, предполагам. Така, мляко и каквото намерите, така че ще го остава за свободна интерпретация. Окей, еми, няма да баба повече зрителите. Вадиме основните съставки отново, както говорихме преди малко, сега може да си ги припомним. Взимаме този хляб, това ми е любимия. Нарязан на фили, за да не си режете сами пръстите. Разбира се, може да извадите крайчето, защото повечето хора не го харесват. И да вземете следващите фили. Дей, какво ти е любимото ядене на те? На мен? Да. Ами аз съм много добър в това да поръчвам храна по интернет. Но да речем пица. Пица капричоза е топ. Не знам къде са тук чиниите, затова ще използвам... А, имаме чинии. Тюркуаз, разбира се, любим мой цвят, не е синьо. Важно е да ги наредим в перфектна форма. Сега да осмисля какво ще трябва да се прави, като гледам реквизита, който мога да струша. Купа... Помощ от публиката, има ли купа? Не. Има дълбока чиния. Взимате една дълбока чиния или купа и я поставяте на вашия работен плот. Много е важно да вземете яйцата от хладилника, ако нямате хладилник, кокошарник или откъдето се здобивате с тези продукти. Какво съвпадение, има точно две яйца. Точно толкова ни трябват. Така, гледате черупките да не влезнат вътре, но ако влезнат, ще го измислим после. Дери, как започна да се занимаваш с YouTube? Значи започнах да се занимавам с YouTube през 2017 година. Аз винаги съм искал да се занимавам с актьорско майсторство, да снимам разни видеа, скетчове. Ходих по кастинги, обаче много се ядосвах, защото в крайна сметка почти всичките кастинги, на които съм се явявал, са били предварително избирани хората. И просто 2017-та, заедно момичето, с което снимахме YouTube видеа, решихме да създадем The Boxing Antelope в една студена януарска вечер. И оттам така започна цялата идея на канала. Започнахме да снимаме видеа, скетчове и чак до ден днешен, песни, предизвикателства и така. Сам ми трябва вилица. Това пасат. Това го прави. Добре, ще разбиваме, понеже са, както казахме, пържените филии на баба ти, те не са имали пасатори едно време, ще биеме на ръка. Е така, разбърквате яйцата, хубаво, докато се получи еднородна смес. Но разбира се, не да стане на пяна, ако имате чак такъв откат на ръката. Ако имате по-голяма купа, може да вкарате колкото мляко искате, но понеже нашето е по-дълбока чиния, ще сложим съвсем малко мляко, така за разцветка и за да се получи реално сместа. Дени, ходил ли си някакви курсове по актьорско майсторство? Да, този, който на мен ми е любимия, беше, аз бях 10-ти клас и ходих на кандидат студентските курсове за надфис. И бях най-малък, не знам защо се записах, просто исках много да уча в академията, макар че сега крайна сметка не записах там, но с най-голямо удоволствие ходих почти всеки ден на уроци да ми крещат и да казват как не ставам за нищо. Беше изключително каляващо преживяване, защото сега вече със социалните мрежи и така нататък изобщо не обръщам внимание нито на хейт, нито на нищо, защото съм преодолял всичко това очи в очи. Буквално. Като ходиш на кастинги, не те взимат и реши да си направиш сериал сама. Еми в крайна сметка, като се самопродуцираш, няма кой да ти откаже. Да, и примерно много хора, нали, много се радвам, че в последно време, особено Кърва луна, единия сериал, който правихме, другия Проклятието, се възприема доста позитивно от публиката. Нали, разбира се, има си и хейт коментари, при които хората са като това не е професионално, нали, което си е истина, това си аматьорски продукции, нали, сценаристи сме си ние, актьори, монтажисти, всичко. Така че се стараем, с всеки епизод се научаваме на нещо ново, на нещо по-добро от предишното, надявам се и така. А как реши да направите сериал и как събра екипа, как започна всичко? Първия уеб сериал, дето сме правили за моя канал е Кървава луна.
И цялата идея се зароди октомври месец 2020, когато аз реших, че трябва да снимаме видеа на хелуинска тематика, точно, нали, преди Хелуин, самия празник. Като първото видео, което исках да направим, да е на тематика, свързана с въркулаци. Обаче, като споделих идеята с останалите от екипа и се разбра, че идеята не може да се разкаже в тия 15 минути, които първоначално бяха замислени, а сценария може да стане много по-така интересен и развит. И така се събрахме с общ бюджет от 0 лева и една дъвка и си ги направихме. Докъде стигна с филиите? В момента стана като някаква чорба, защото сложих канела, чух, че някой тук от екипа обожава канела и затова реших да му сложа колкото може повече. Сега минавам на захар, много важно. 2 супени лъжици захар, тук нямаме супа, нямаме лъжици, но имаме захар за кафе, така че изсипваме 2 пакетчета, надявам се да е достатъчно. Ванилия и други такива екстри нямаме, ако имате, добре сте дошли да си сложите. Може и да продължиш рецептата, като влезеш в ролята на секси момчето. И така, хора, първо разбърквате много бавно, за да усетите звука на вилицата, която трака по чинията, както тракат матраците нощно време. А сега може ли като лузъра? Взимате една филия хляб, такава, я потапяте вътре в сместа и такова, стапяте я още, докато стане цялостна и после си я слагате в котлона. А сега като бияч? Бате, фащате ги тия всичките филии, питате ги кой от борса, ако са от другия ги биете, след това фащате, метате я вътре, показвате кой е шефа и отидете се напиете. А сега като пияна жена, може? Пияна жена? Ма той има една тук. Тя ще се справи най-добре. Да я извикаме направо. Здравейте, хора! Хора, това е най-якото парти! Хиле, браво ми! Хора, това е уникално! Не, нищо не бие. А на канела не убие, между другото. Няма кой да ни бие, тук сме най-добри отбор! Тиган ще ти трябва ли? Е препоръчително. Сами трябва котлон, тиган. Котлон имам. Не тоя. Ползва ли си индукционен котлон? Да. Ти? Не. Ма то не трябва да е толкова трудно, слагаш го това. Сега ако гръмне, извинявайте. Аха, П5, какво ще рече? Няма ще го дигна на 7, че да стане по-бързо. Сега ни трябва масло или олио. Ма нямаме май. За теб. Това не е олио. И за малко да забравя, то ни трябва и сол, ма то е късно, така че ще ги посоля самите тях. Съжалявам хората, де трябва да ядат това. Добре, готвиш си нещо вкъщи, наистина? Да, смисъл, малко се правя, смисъл, готвил съм си, смисъл, всеки ден си правя такива, нали, по-хелти неща, нали, деца водят фитнес яденната, ама те са главно да си пържиш пържоли и да си направиш една салата и в най-тежкия случай да си приготвиш ориз. Така че, мога да готвя сравнително окей, но не много добре. Ти тежки случаи си имал. Мале, веднъж, като по-малък, бях решил да правя чизкейк и взех бисквити с захар, сметана с захар, че да има захар, конфитюр и добавих още 0,5 кг захар в сместа и хора, това не можеше да се докосне. Буквално баба ми, която няма да хвърли посмъртно храна, аз викам, баба, това трябва да се изхвърли. Тя казва, как ще го хвърлиш, това е храна, разхищение. Аз викам, пробвай го. Тя казва, бе, няма как да е толкова зле, аз си го ям за закуска цяла седмица и само взе така съвсем малко пробва, вика, ма ние го оставим отвънка, то някой ще го вземе, ще му се наслади, не е моето. И аз викам, добре. И от тогава никой не ми вярва, че съм роден кулинар. Просто е скрит талант, който е толкова дълбоко скрит, че и аз не мога да намеря. Дени 10 бързи. TikTok или YouTube? TikTok. А, деба, давай. Проклятието или кървава луна? Кървава луна. Ема или Меги? Меги. Елекса или Йоан? О, това е много трудно. Йоан. Ютубър или певец? Ютубър. Пържено или печено? Печено. Дупе или цици? Цици. Ракия със салата или бира с картофки? Бира с картофи. На море или на планина? На море. Сериал или песен? Сериал. Между другото, филиите не изглеждат толкова зле. Мирише малко на изгорял. Не, е верно. Мирише на Коледа и на коледните празници, които идват. На мен ми остава още малко от сместа, за да мога да нахрана целия екип. Ако няма следващ епизод, се извинявам. Може пряко да съм бил замесен. Те ни трудно ли се прави сериал? Да, изисква изключително много усилие, труд и хората
наистина не го осъзнава, че когато е такъв тип продукция, както казах, която ние сами си правим всичко, няма продуцентска компания, която да застава зад нас, нали, е доста по-сложно да се координира, нали, всяка една част от това да се заснеме, нали, от самия сценарий до хората, които участват в него и така нататък. Защото когато седи огромна компания зад гърба ти, има бюджет, който подпомага също така всеки екипа да е по-голям, всеки да отговаря само за отделна част от проекта, докато при нас всеки си е режисьор, всеки помага на другия и така нататък. Ма ти отде го знаеш това? Е, защото съм участвал все пак и в продукции за телевизията. Даже последно септември месец участвах в няколко епизода. Снимахме за Татковци по BTV, което го дават. И нали, това вече си е съвсем професионална продукция, нали, с голям екип зад гърба. И нали, хората много често сравняваха Кървава луна, нали, с американските тин сериали, нали, с свръхестествени елементи. Нали, много благодаря за това, но ние нямаме нито техния бюджет, нито техния екип. Правим всичко по силите ни. Но как го оценяваш ти? Аз лично много си ги харесвам, правя ги с огромно желание. Така всички участват безвъзмездно, дават всичко от себе си, снимаме до 6 часа сутринта, нали, на студа, всеки се хвърля на земята, прави екшен, бойни сцени, играе ролята на каскадьор. Затова мисля, че се справяме много добре. И поне главното, което целим, да забавляваме публиката, се надявам да го постигаме по един или друг начин. Дали хората го гледат наистина сериала, дали се забавляват на нас, на наш гръб или заедно с персонажите, важното е, че представяме нещо за публиката, което да ги развеселява или да се преживяват трудните моменти заедно с нас. Най-важното, което трябва да има един човек, е хъс да направи нещо, да даде всичко от себе си, пък, както каза старите хора, да става каквото ще. Нали, вече доста време телевизиите не са това, което бяха преди. Примерно сега вече има и Netflix, и HBO Go, и нали, всякакви такива формати, в които човек може да си влезне, нали, през телефона, компютъра. Така че смятам, че YouTube, TikTok и всичките тия платформи дават много място и сцена на всички да се изявят по някакъв начин, да представят това, което искат, нали, на дадена аудитория или на хората, и имат пълната свобода, защото примерно преди 20 години дори на музикалната сцена е немислимо да пускаш песен без да има голяма продуцентска компания зад гърба ти, докато сега, който, нали, има такава възможност и е решил да се пробва, може да си качи собствения проект в YouTube и, нали, да остави хората да решат дали това нещо ще се слуша, дали ще се хареса и така нататък. Как върви новата ти песен? Ами, между другото, върви доста добре за сега. Тя е доста по-различна от предишните. Казва се Право в десетката. Ако не сте я гледали, много ще се радвам да ме подкрепите. Въпреки че не съм професионален певец, наистина влях много емоция в този проект по реална ситуация, за една доста моя тежка раздяла през годината, за една токсична връзка. Надявам се наистина да успеете да се преживеете цялостното нещо, от клипа до музиката. Не по-прилича тия филии, които ги направи? Гурме. Това не са филии, това е смелено брашно с загар и канела. Чайте, сега ще ви го така направя, да е по-приветливо. Взимаме небесно син цвят и сега я подреждаме. Е така. Много е важно да представите филиите като ветрило, за да създава илюзията, че са повече и сте си играли доста време да ги правите. Подредихме филиите по този начин, ветрило, както казах, много готино, много квалитетно направено, и взимаме това сладко от... Това е сладкото на бабата на Дули. Не, Иво, Иво. Ама ти бурканите ли си донесе тук? Ти си то не се пренесеш. И много внимателно поръсваме, поставяме сладкото в чинията, така че да не си взаимодейства с филиите, понеже не всички може да са фенове на конфитюра на Ивомила. Слагаме го съвсем е така леко отстрани. Понеже все пак сме в България, сирене няма как да им. Няма. Ми няма. Няма. Ма Филаделфия? Има Филаделфия. Филаделфия има все пак. Нищо не крещи Балканския полуостров като Филаделфия. Сигурно ще е лайт сега. Само е лайт. А, не, оригиналната. Добре. Боже ми, докато ни го плейтваш, да ни направиш този танц. Мале, забрал съм го. Това е от една кампания, която правих миналата година с Метро. И първоначално танца беше много сложен, защото те казаха да пращаме те, нали, на хореограф, защото те знаят, че аз танцувам, понеже преди съм бил в танцови групи. И аз им бях споменал този факт и те викат, пращаме те на хореограф, трябва да стане някакъв много мощен танц, много труден. И аз викам окей. И ходих цяла седмица на хореограф. Направихме супер якия танц и накрая казах, ама той е много труден, хората няма да искат да го правят. И затова, нали, набързо го сменихме и го направихме в сегашния
сегашния му вид, макар че те май даже са изтрили цялата кампания. Май не знам как го намери това. Можеш ли го направиш с филиите този танц? А после кой ще ги яде тия филии? Значи това е разхищаване вече на хвана. Майде, значи то беше така, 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 даваш се едно да се разкарат хората, когато чуеш бита, музиката усили. И после пак едно, две, три, тръгвай, включвай се и ти, танцувай бързо в ритъма, вълна и се усмихни. Професионализъм в действие. Не мога да ме барнеш на тия неща. Да очакваме ли някой нов сериал от те? Ами за сега пуснахме Проклятието и хората много искат да го продължим, но декември месец може да очаквате точно примерно една или две седмици преди Коледа. Ще правим кратка коледна поредица, която разказваме една традиционна коледна история, която със сигурност сте виждали, чували, слушали и така нататък, но през нашата призма. Няма да е хорър този път, няма да има убийства и такива неща точно преди този светъл празник. И веднага след това, новата година, се връщаме с серийни убийци, проклятия и всякакви други неща, които доказват, че явно ни трябва психологическа подкрепа. Добре, сценариите ми е много интересно. Кой ги пише? Последно на Проклятието го писах аз и едно момиче Яница, която е завършила точно това в Англия. А пък за Кръва луна първи сезон го писах с Ива Мандичева, която също участва в сериала. Какъв съвет би дал на новите ютубери, тиктокери и инстаграмери? Бих им казал да не се отказват, нали, ако наистина искат да се случи това, да се занимават с социалните мрежи, да не се отказват, защото първата година, в която аз скачвах, имах около 150 гледания на всяко едно видео и това бях аз, който карам роднини, приятели да ми ги гледат по 2-3 пъти видеята, или даже взимах хора, телефоните на хората навънка и ги абонирах и си го промотирах, давах листовки, така всякакви методи пробвах, нали, да се разпространи информация за канала и изведнъж след една година, чак година и половина, първото видео, което стана по-популярно, беше Момичета срещу момчета. И така, нали, наистина не трябва да се отказват, не трябва да обръщат внимание, разбира се, колкото и клиширано да е да звучи на хейт коментари и просто да се стараят и да продължават напред. Това съм го гледал по телевизията, стои. Така му се дига цената. Това е екстракт от пчели от Мадагаскар. Ето хора, това е финалното, което се получи. Плато от пържени пили на баба ти с конфитюр домашен, благодарение на Ивомила, типично балканска Филаделфия и екстракт от пчели от Мадагаскар. Това е, надявам се на всички от екипа да им хареса, да не се озоват в токсикологията заради мен и да продължат с шоуто. Хайде, на здраве! Аз бях Дени от The Boxing Antelope. Абонирайте се за канала на Da Studio с червения бутон по-долу. Оставете коментар, напишете какво мислите за сериалите, за новата песен Право в десетката и като цяло за готварските ми умения. Надявам се да ме поканат отново. Останете се така готини, яки, позитивни и пао!